Изглежда паркинга пред блок 711. Има място за две коли да минат от всяка страна. Никой не пречи на движението, но колите, които са спрели неправилно в дясна лента на булеварда, никой не ги глобява, защото ходят до Волк и Хепи. Няма как да глобяваме клиентите на хората с влияние. Да. Те дори спират в дясна лента, където движението за направо на светофара, преди спирката на тролея, направо в платното. И дори след обаждане на КАТ, никой не идва да ги глоби. Но работата е свършена. Хората, които не са извършили никакво нарушение, са глобени за това, че са спрели пред собствения си блок. Вие сами решете кое е правилно и кое не е.